Нападението на Рома работи по безупречен начин при домакинството на Монца. 2-0 в полза на тима на Клаудио Раниери след първите 45 минути. Елдор Шомородов се отчете с гол и асистенция и тук действа по наистина забележителен начин, за да отбележи тази топка в вратата на Стефано Торати. Матия Соле също с ключови изяви за римските вълци. И към момента те се справят безпроблемно със своята задача. Ние се завръщаме обратно в нашето коментарно студио. Заедно с, сигурен съм, щастливия фен на Рома Александър Спасов ще поговорим за това, което се случи през първото полувреме. Твоята прогноза от 2-0 се сбъдна само на почивката, но да очакваме ли още попадения? Здравейте отново. Разбира се, ще очаквам още попадения от Рома, тъй като основните лидери на отбора са на резервната скамейка. Очаква включване на Мано Коне, Дибала през второто по време, може би към края, но те трябва да влезнат, за да вземат нужните минути и да не им спада формата. Така че, може би, моята прогноза може да е метне в кошчето. Започваме от това, което Рома създаде като положение в сблъсъка. Ранен шанс имаше още в началните минути, в петата минута за Николо Пизили. Как гледаш на неговото влияние върху двубоя?